Здравейте, приятели лощари и любители на присаждането. Добре дошли в градината ми. Днес съм решил да направя едно присаждане на спяща пъпка. Тук пред вас е една саморасла слива. После може да ви покажа дървото. Бяла слива, която се размножава основно чрез издънки. Тук съм обещал на един съсед няколко такива, като на едната ще сложа слива Санта Роса. Тук преди известно време направих едно ревю на тази слива. За мен това е една от най-вкусните сливи, които съм опитвал, така че си взех едно клонче и сега ще направя едно присаждане. Значи, първото нещо, което трябва да направите, е да изберете хубава клонка. Най-добре е да бъде от южната страна на дървото. Там се предполага, че пъпките са по-озрели. И след като си отрежете клонката, е хубаво веднага да премахнете листенцата, за да намалете отделянето на влага. Аз съм си избрал тук, надявам се да успея, така не съм правил със статив видео. Първо си почиствате мястото, където искате да си направите присаждането, да ви е удобно. Сега аз използвам макетно ножче. Всеки има право да използва каквото иска. Не е от най-добрите решения, но това е с което разполагам. Но в най-скоро време ще се здобия и с истинско ножче за... Така, решил съм да направя тук така. Сега за началото избрал съм по-тъничка клонка, понеже и самата подложка не е много дебела. Да кажем, ето тази пъпка. Значи някъде около 2 см, 1 см под пъпчицата и 1 см над пъпчицата е абсолютно достатъчно. Надявам се вижда на камерата, тъй като в момента не виждам нищо на обектива. Значи много внимателно зарязвате, ножчетата са остри и внимателно, така да не се порежете. Си вземаме пъпката, която ни харесала. Присаждането ще го направя на Т-образно присаждане. Готово. Това е пъпчицата. Сега набързо да обясня, докато не е почнала да съхне. Много хора питат да махна ли дървесината, да не махна. Отговор на този въпрос намерих в една книга, моя любима, за развъждане на растения, от двама американски автори. Те казват така: когато присаждате на будна пъпка края на май, началото на юли, е желателно дървесината да се махне. Когато присаждате на спяща пъпка края на юли, август и началото на септември, дървесината остава. Така че аз в случая ще я оставя. И сега ще направя Т-образния разрез. Оставяме между устата си много леко, за да не изсъхне. Значи първо правя хоризонталния разрез, някои правят първо вертикалния, кое както му е удобно, и в следствие вертикалния. Малко повече от колкото ми е пъпката. Съжалявам, че така фъфляно, не искам да изсъхне. Лекичко отделяме кората, без да нараняваме дървесината по възможност. Сега аз тук съм си... Това е макетно ножче, което има такова
като приспособление да го кажа. Забравих да спомена, че ако е сухо времето, е добре подложката да бъде полята, за да може лесно да се отдели кората. В противен случай е твърде вероятно да не може да я отлепите. Другото важно условие, което не споменах преди малко, е дезинфекция на всичките ножици, ножчета и така нататък. Аз използвам спирт 75 градуса. В това шишенце си го нося и винаги дезинфекцирам. Така, пъпката е поставена на мястото. Сега хубаво е горния край да съвпада точно с горния край на отреза, така че лекичко ще го и остана да затворим присадката. Значи няколко са важните фактора, които спомагат за доброто прихващане. Първото е добре да затворим присадката. Да не влиза вода, когато вали дъжд, боклуци и така нататък. И другото важно нещо за една присадка също е после доброто стягане. Аз с тази лента няма да пристегна много здраво. В други филмчета съм казвал, че я слагам само за да не после като махам изолюр банда да не сваля кората на подложката. Само за това я слагам. И сега вече с изолюр банд аз използвам бял, както съм казвал и в други видеа. Това е за да не напича много мястото на присаждане. Та и другото важно условие е пристягането при омотаването на изолюр банда. Важно е да се стегне не зверски, но трябва много хубаво плътно да обхване това. Като пъпчетата се оставя да диша, т.е. тя не се запечатва. Там внимателно стягам и вече смятам, че съм готов. Така, от тук нататък какво правим? В общия случай признак за добро прихващане, ако след седмица побутнем леко дръжчицата на листенцето, тя затова и остане да служи като индикатор. Евентуално ако падне леко, бихме могли да кажем, че присадката е успешна. Ако стои твърда и изсъхнала, най-вероятно присадката не е успешна. Въпреки че имам случаи, когато е изсъхнала твърда, почерняла дръжка, присадката тръгва и обратното, но в най-общия случай това може да ви е индикатор. Надявам се, съм бил полезен. Сега другия начин е и на чип бъдинг. Аз предпочитам теобразно присаждане. Просто по-добре ми се отдава. Някои предпочитат чип бъдинг, кой както му е удобно. И така след 20 на дена, може би 25 даже, ще махна лентата. Ще видя как е прихващането. Ако преценя, че е добре, повече няма да я сложа или ще сложа леко намотана. И вече на пролет рано февруари ще отрежа някъде от 1 см над самото присаждане. И се надявам тук да стане едно хубаво дръвче, което в последствие съседа ми ще изкопае и ще си го сложи на
неговата овощна градина. Това е за сега, приятели. Надявам се, съм бил полезен. Ако е така, моля, харесайте това видео и се абонирайте за моя канал. До нови срещи, приятели!